здравейте, дами и господа, аз съм Ашен 0619 и сега ще снимаме клип на Майнкрафт. Не точно клипа, ми ревю на този сървър за ют. Ето това е спаунът. Вече са го подобрили. Това е новият спаун. Мене много ми харесва. На тази страна информация за онерите и админите, а тук е в тази посока е jump. Така, warp, яко, ето. И това е ларпът. Преди беше грифън от някакъв крипър, но вече са го поправили. Тук има рез. И тук можеш да си преименуваш, ама ако имаш книги, можеш да си таковаш тук. Тук да си енчантваш. И често е, както виждате, и warp, креативен. Това е Warp Creative. Още никой не е строили са. Както виждате е строено. Админът не правил нещо. Както виждате, тук можеш да се строиш свободно, можеш да огрифаш къщите, ето. Пак. Викам, че падам. Мале, сега падам. Коли правя? Викам, че падам. Мале, ко правя сега? Така, това ще го запълним така. Това е Warp Creative. Ето, тук виждате постройки. Тази е... Кочина е. Яко е направена. Това не знам за къде. Тук съм огрифали това. Като правя нещо, отварям го на код. Аз не мога да отворя. Не могат да се отварят. Това е така. Така, warp. Спаун. Трябва да идем на спаун. Warp сумаса. Няма да покажа
всички варпове, защото на времето на... Аз нямам с бандиками, може да ми свърши времето. Ето легенда, хел, хат, репай, флай, спаунер, колор, чат. Така. Тук има херо, донатор, трима и тук са легендите. И варп. Показвам последният си варп. Биринт. Показвам варп лабиринти. И това е. Защото може да ми свърши времето. Ето това е варп лабиринт. Тук не са, още не са го пуснали. Това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате. Дано да ви е харесало. Пишете в коментарите. И чао. Вие бяхте моите табелки. Чао. И абонирайте се!